Какво правиш, мати? Къде ходиш ти? Защо закачваш кучето? А те не е срам? Не е ли издава цяла седмица? На Амстердам бехме цяла седмица, стълбището беше лещ. Що си приела ти горе на стълбите, ма? Как ще го изчистиме сега? Трябва да го минеме цял ден. А те ли е срам? Не! Ще ме изцапаш. Не! О, младе! Стоши и докарах една свинска глава. И към сега тая ме чека полудеве. И свинската глава я немаше на стрита цялата. Ей, това Амстердам страшна работа. Газария, брат. 30 лева цигарите, 100 лева пепелчинки. И оттам супермаркета, всеки ден по 50 евро, 40-50 евро. И купуваме си ядене и си хапваме. Обаче Гошо шефа не е той капризен. Дюнери, да, сандвичи по 30 евро, не знам си какво. И гледаме картата, къде се намираме. Нали? Плащаме хотела. От централната гара там, вървим 1-2 км, плащаме хотела, гледаме да видим къде сме точно на този хотел, точно в периметъра на червените фенери. Да, и в червено къде е оградено, на червените фенери. Всека вечер Гошо шефа дункаше по 1-2 путки. Всека вечер, заклявам се. Аз само първата вечер бех много надумкан. Обаче, само първата вечер. Не исках да развалям почивката и без това отдавна съм спрял с тези глупости. Уш, де. Не, спрял съм много. И така, аз бех много кротък. Който иска да вера, кой иска да не вера. В Амстердам аз бех мушичка. Гошо шефа всека вечер дупчи. Много хубаво, много яко. Препоръчвам го на всеки. Нема Египет, нема не знам си какво. Ибиза, Ибиза. В Амстердам трябва всеки да иде. Да видите какъв модерен град. Мога да е скъпо, но града е модерен, хубав, изпипан. И тук може да стане така, не да ми го прекопват с мотичките от тук от там. Да ми прекопват тук и това е. Какъв е този парк? Да вземат да го направят, модернизация да направят. Този град да се види в чудо, да почнат да идват туристите. Така лажи, лажи вере, не става. Това е положение. Вени! Ела тук, ма. Къде си, ма ти? Ще кача видеа и снимки. Много беше интензивен живот и затова не съм качил нищо. Една седмица беше купон. Така. Еба си, мама. Съм дански, пак съм дански. Дънки, чо? Чакай ме, брат. Се пребера. Само ще бек се бълнапил. Сега няма се напивам толкова много. Айде. Алейско, идваме да играем. Идваме да играем. Денка! Съборано. Да знам долу преката.